Здравейте, аз съм Станко и имам 4 котки, които всяка пролет си сменят козината и в нас става Дармадан, но това няма да бъде темата на разговор днес. Днес ще си говорим за най-красивите, най-прекрасните, най-горещите водещи от телевизионният екран. Вижте кои са те. 10-то място в нашата класация е за чаровната репортерка Василена Гръбчева, която казва: приказките са истински истории, които чакат да бъдат разказани. Бла-бла-бла, не ни интересува това. Ние гледаме твоите репортажи заради твоите руси коси и сини очи, което не би трябвало да бъде обида, дори си е комплимент. Това, че си красива и чаровна, може само да ти донесе позитиви. На 9-та позиция откриваме нахалната репортерка от Господари на ефира Ева Веселинова. Ева е завършила журналистика, електронни медии и какво ли още скучно не, но тук попада в класацията, тъй като е била в един интересен конкурс Playmate of the Year. Нейните голи снимки ни карат да продължаваме да гледаме Господари на ефира, дори когато темата е битово скучна. Място номер 8 в нашата класация е за адреналинките. Бихме ви казали техните имена, но тъй като пред няколко години се сменят, вече ни става твърде сложно да ги запомниме. Важно е да знаем, че са блондинката, брюнетката и червенокосата, а те биха могли да бъдат всякакви момичета. Медицинска сестра от вашата фантазия, момичета от Бански от вашите мечти и какви ли още не. Благодарим ви, че ви има. Здравейте отново с новините за най-горещите водещи от българския телевизионен екран. А такава класация няма как да мине без Марина Цекова, горещата водеща от новините на Нова. Тя е отличена с престижното телевизионно отличие Мис Шар за 2015 година, а също така има и награда с призванието Достойните секси българи. Секси го добавихме ние. И ако си парате по сериозни жени, Марина Цекова определено е вашият избор. Макар да изглежда студена и сериозна, сме сигурни, че е доста палова. Позиция номер 6 е за слънчевото момиче от прогнозата на BTV Натали Трифонова. Натали Трифонова е толкова хубава, че не бихме могли да си представим, че би могла да представи лошо време. Единствено хубави и прекрасни прогнози. Натали е наследница на лекарски род, което също не би било лошо. Тогава ще да бъде лекарка и щяхме да имаме други фантазии с нея, но да си синоптик също не е лошо. Съчетава две наши любими неща. Да гледаме времето за утрешния матч в компанията на красива жена. Бургас 21, Варна 32. Атмосферното налягане ще се повиши. Позиция номер 5 в нашата класация е за повече от прекрасната водеща Рая Пакова. Знаеме от шоуто Национална лотария, в което се раздават най-големите джакпоти, макпоти. Но голямата печалба всъщност е тя. Представете си дали може да избирате между 20 000 лева, да речем, и животът ви прекаран с нея. За да разпечелите Рая обаче ще ви е необходимо малко повече от късмет, тъй като тя хареса спортисти, играещи с топки. Ние сме точно такива също. Позиция номер 4 е за изумително красивата Гергана Малко Данска. Малко ни става готино всеки път, когато гледаме прогноза за времето. И какво ни пука колко градуса е в София, Пловдив или Варна, когато гледаме един от най-красивите модели на Visage Models. Толкова прекрасен, че сутрин рано, когато гледаме прогнозата, бихме могли да се събудиме само от мисълта за нея. Трето място в нашата класация е за Ива Софиянска-Бошкова. И ако сте динозавър, вероятно я знаете още от Мел TV Мания. След това или преди това беше манекенка, после актьорско майсторство. Важното е, че в момента я знаем от рубриката Говори с Ива от Събуди се по Нова телевизия. Какво да кажем за нея? С нейните цели 180 см целуваема площ, просто нямаше как да не попадне в класацията. Почното второ място в нашата класация за най-горещи водещи се взема от горещата Николета Лозанова, която за втори път в наша класация не успява да я спечели, но тя отдавна е спечелила нашите сърца с нейните туалети, фриволно поведение и приказки. Какво може да кажем, освен че си мечтаеме за нея? И макар всеки да отрича и да се прави на интелектуалец, който не зачита нейната хубост, не се лъжете, следете инстаграма тайно, нали? Победител в нашата класация е безумно красивата Никол Станкулова. И ако метеоролошките ви станаха твърде много, проблемът е само при вас. Изумително е, че Никол се оказва наследничка на полицай и полицайка. Затова, когато я преследвате, внимавайте малко повече, за да не се озовете в районното. А Никол е толкова добро същество, че обича бездомни животни, точно както и ние. Затова те уважаваме още повече. И макар да имаме много други интереси за любими предавания и какво ли още не, оказва се, че метеорологичните прогнози са едни от най-любимите. Там намираме едни от най-красивите прекрасни жени, които ни приличат погледа от раз. Това беше нашата класация за най-красивите и привлекателни водещи от малкият екран, които продължават да ни карат да гледаме телевизия. Продължавате да бъдете все така красиви водещи, а вие направете само едно: харесайте това видео и се абонирайте за канала. Всяка седмица правим по 3 нови видеа, някои страшни, някои смешни, но винаги интересни.